Аз съм Симеон. Аз съм Давид. Матио. Ами, като цяло научих да използвам Blender, който беше и основната цел на курса, разбира се, и да правя 3D герои и също така модели на други неща, тъй че да, всичко свързано с 3D моделирането, което е най-важно като за начало. Имал съм много малко опит преди с Blender и тук по-скоро беше малко по-надградих, научих някои нови неща, как се използват модифайерите и да, общо взето. С едно така по-персонализирано чудовище, което нали, то по-скоро по-затруднява, защото беше това да го издълбая, да направя детайлите, като цяло да го изпипам. Ами аз с това, което направих накрая, прасе, по-скоро Peppa Pig, ама страшната версия, защото беше най-голяма и може би най-трудна за направяне, направих за най-малко време. Локацията не е перфектна, но въпреки всичко е много приятно, запознаеш се с много интересни хора, които имат сходни интереси и също така научаваш много нови неща и полезни знания за целия живот.